Кристина Драганова, вие сте с Ботев Пловдив Мачдей. 24-я кръг от FBET Лига Ботев Пловдив посреща Локо Пловдив. Двата тима се изправят в 116-я си матч за битката за Пловдив. Време е за награди. Отивам да раздам двата ви пропуска на нашите печеливши от играта с фанси. Заповядайте, това са вашите награди от играта с фанзи. Заповядайте с мен, сега ще ви забута. Приятно ми е Кристина, е подарък от нас за вас. И може да заповядате с мен, за да ви покажа къде ще гледате матча. Дали прогноза за матча днес? Трябва да бием, ама сколко не знам. Добре, а си имаш ли някой любим футболист? Да, Виктор Гене. Каква е вашата прогноза за матча? 1-0. Кой ще вкара гола? Бърлан. А успяхте ли да видите новия дизайн на автобуса? Да, разбира се, автобус е перфектен. Много ви благодаря, приятно гледане. И да стискате палци. Да. Задължителна победа. С колко гола? Поне с два. Няма значение, важното е да победим. А успяхте ли да видите новия дизайн на автобуса? Разбира се. Какво ви е мнението? Страхотен. Благодаря. И аз благодаря. Чаквах най-запален сега. Бе, почти на всеки домакински матч те виждам. Много ясно. Така че, каква е прогнозата за днес? Ще оцелиш ли? 2-1. Кой ще кара голове? Генев единия гол, някой от другите други, ама Генев със сигурност ще кара днес. Добре. Той е свикнал да вкарва срещу Локо, така че Генев. Успя ли да видиш новия автобус? Как? А вчера бях и на колежа, видях го, много съм впечатлен, защото най-накрая тази история на Ботев, която е толкова вековна история, е издигната на пиедестал, така че много се радвам, че новия дизайн на рейса е по този начин. Добре, много ти благодаря. Мерси. Традицията продължава и днес. Той е един от железните жълто-черни бранители. Запрян Раков е роден на 4 януари 1962 година. Футболист от златното поколение на най-стария футболен клуб в България. Раков има 3 периода в състава на пловдивчани, като записва над 350 мача. Мачовете срещу Локо Пловдив ли са най-вълнуващите? Те ли държат най-много емоция? По принцип, мачовете срещу Локомотив Пловдив се явяват за нас като мачови, които се явяват като дерби на Пловдив. Не че са, нали, толкова специални, но понеже двата отбора са от Пловдив и винаги победителя очаква чак следващия матч, който ще се изиграе. И зато и се явява специален матч. А кой матч ще остане завинаги в съзнанието? Има ли някой конкретен? Ами завинаги в съзнанието ми, за мен всички матчови са в съзнанието ми, които съм ги изиграл с фанелката на Ботев. Понеже бяхме един добър отбор и изпитвахме удоволствие с това, което играехме. И зато и за мен всички мачове са, които съм ги изиграл. Какво е да носиш жълто-черната фанелка? Ами, който не е носил, той не знае какво е жълто-черната фанелка. Какво ще пожелаеш на отбора? Искам да им пожелая на първо място да са здрави и после успех. Не само в днешния матч, а изобщо във всички матчи им пожелавам успех. Благодаря ти. Номер 11, Антуан Барлан! Един от футболистите от златното поколение на най-